мога да го обясня на колегите процеса, защото той е малко нетипичен. За визуализация. При вас трябва да направим съвсем различен интерфейс. Но пък всичко го има в системата, така че е въпрос на визуализация. Значи ако колонката светне в сиво, значи е загубила комуникация. Това означава, че няма между системата. Да. По трасето нещо имаме. Да. Ако се появи забранителен знак долу, означава, че е загубила с някои от системите. С връзка. Често липсен интернет. И при самото прочитане на картата връща поредица от грешки, които всяка грешка означава нещо. Примерно няма лимит, няма връзка към сервера, няма еди коси. Три пъти грешен пинкод. Да. Това са важни неща да ги знаят.